А Кръстев, що е там? Тоест можем да разчитаме, че до средата на май най-късно ще бъде целия... Не до средата, до 9 май казах. Да, до 9 май. И цяло ще бъде завършено. Всичките 4 км и 200 метра, да. То е в едно направено, но цялото от двете платна са по 4200, ще стане категорично. А защо 9 май? 9 май, ти не е ден на Европа, бе. Не, да, за него, за друго го питам. Не знам, пердам за какво. Но ще стане. Важното е, че... Всъщност, извинявам се, значи за тези 5 милиона, които държавата дава, е тази отсечка. Този отсечка 4200 са двете платна. На моменти платната са с 7 метра, на моменти са по 11,50, с по 3 ленти, с по 2 ленти различни. Нали и тротуарите ще направите, защото хората трябва да са пак да не си чукат краката. Тротуарите правим дои където от... като минете от съда районния до центъра, всички тротуари, даже ще направим тротуара така, че ще сложим плочи, които са с хора с увреждания и с зрение. Само да ви задам един въпрос. Защо да. От 89-та година никой нищо не направи за Първо, не от 89-та е асфалтиран на участък. Добре, от 89-та година. Защото трябва средства. Не и до сега, ако не бяха помогнали с... с тези 5 милиона няма да го почвим въобще. Господин премьер, извинявам се, Тодор Младенов съм от групата Граждани за Варна. Става точно за тия 5 милиона лева става въпрос. Бих искал да използвам вашето идване тук и бих искал да използвам и присъствието на всичките медии, за да задам няколко конкретни въпроса. Естествено е, държавата е отпуснала тези 5 милиона лева, които обаче ги контролира общината. А ние, понеже ни беше обещан граждански контрол и прозрачност, преди 2 седмици поискахме от инженерна инфраструктура проектно-сметната документация за точно този ремонт, за да видим наши независими експерти да могат да направят ревизия, както ни беше обещано, че граждани ще влязат навсякъде, за да можем да направим сметка тези пари как са изразходвани и дали изобщо има. Такова нещо ни беше обещано. Но до ден днешен вече 2 седмици, точно днес се навършват 2 седмици, не ни беше предоставено цялата документация и по-специално технологичния проект. Днес, утре и в крайна краища се окаже, че такъв технологичен проект няма. Значи, нашия въпрос е конкретен, ако може вие като във формата си на човек, който е отпуснал 5 милиона, но ги контролира общината, ако може да попитаме чрез вас, след като технологичен проект няма, как са изготвени КСС-тата, как са количествено-стойните сметки. Това е. Няма такава база, на която да са изготвени. Моето лично мнение е, че действително имате право да получите информацията, която сте поискали от общината. Толкова доколкото държавата е тази, която е била принудена да отпусне тези 5 милиона, поради това, че от 89-та година никой не си е мръднал пръста да направи цялостен ремонт. Държавата има право и да настоява за прозрачност. Сигурен съм, че има технологичен проект, технически проект, прощавайте. Нямам съмнение в това, защото иначе не би могло да се реализира проектът. Точно там е заровено кучето, няма. Важно наистина да има пълна така прозрачност и хората да получат информацията, която търсят. Нямам съмнение, че общината ще го направи. Съжалявам, че не го е направила за 2 седмици, но това, разбира се, не зависи от правителството. Господин Райков, обаче не доказва ли всичко това, парите, които се дават за инфраструктура, че тя е важна, защото става дума, че се урязаха пари да се дават на социално слабите, но така няма ли да изостанат инфраструктурните проекти? Нищо няма да изостане. Парите, които са прехвърлени в социалната сфера, са пари, които ще бъдат реално погледнато релокирани за следващата година, за още от началото на следващата година, за същите тези проекти. Става въпрос за една чисто финансова операция, която освобождава средства за финансово нуждаещите. Но няма да се спрат тези проекти. В този тежък момент. Нищо няма да се спре, обратно. Ние имаме голямата амбиция да продължиме всички проекти, свързани с инфраструктура, които до този момент са били инициирани. Ние ще бъдем изцяло в логиката на една приемственост по отношение на този приоритет на правителството на господин Борисов. Аз го споделям и смятам да продължим по същия начин в рамките на нашия мандат, разбира се. А това, което